Здравейте, родители! Добре дошли на родителската среща на 11-ти клас. Това е може би една от последните родителски срещи. Тъй като, както знаете, колкото повече порастват, толкова по-рядко се налага да се виждаме с вас. Днес имаме няколко много важни точки, които трябва да покрием. Както знаете, аз преподавам по Биология и здравно образование. Така че Бих искала много сериозно да обсъдя поведението на някои от вашите деца. с вас. Да обърнем внимание на последните им контролни работи, от които аз бях посечена. Посечени. изключително неподготвени. Ние сме профил биология и химия. Предполага се, че повечето от тях Ще запишат медицина. с този мързел. Това няма как да стане. Знам, че ви е трудно да им държите контрола. Знам, че са големи вече. Но Ако обичате. не мога да повтарям едно и също нещо 100 000 пъти. 300 000 пъти обясних какво значи ДНК, какво значи РНК. Те не знаят обикновени неща. Те бъркат. Отделителна и полова система. Извинявам се, Какви лекари ще бъде това? Няма значение. да караме по същество. Преди това искам да ви кажа, че за Училищното настоятелство трябва да оставите скромната сума от 55 евро, майката на Мария, Тя е касиер. моля да отидете при нея и да Оставите парите. освен това ще трябва да се закупят, 30 топа хартия. защото Страшно много класни работи. трябва да бъдат изпринтирани. За това ще трябва да добави поне още 7 евро. 55 евро. Плюс 7 евро. Прави 62 евро. По въпроса с отсъствията, не знам дали сте наясно, но вашите деца Редовно си позволяват да навлизат в часа по физическо. възпитание, И спорт. това, че имат не ги освобождава. Знам, че са в 11 клас, но това Е редовен час. имаме фалшифициране. На медицински бележки. Искам много сериозно да си поговорите с вашите деца и да им обясните, че Това е против закона. Не може да се фалшифицират такива неща. Момичетата редовно лъжат и седат и подпират. бастуна на пейката. На камейката. Те са млади, сега е момента, в който трябва да се развиват. Трябва да спортуват. Задължително е. Изключително литургично. Изключително. Искам да ви уведомя, че в края на учебната година ще имаме лятно училище. Това лятно училище, ръководители ще бъдем Аз и колежката по физика и астрономия. и ще отидем заедно с децата. В Барселона. Ето тук имам едни декларации. Ще ви ги раздам, да ги прочетете и да го обсъдите това нещо с децата. До края на седмицата Ще очаквам да дойде с Капаро. капарото 200 евро. Останалата сума ще я дадете. в края на учебната година. Този лагер ще бъде Както езиков така. И културен. Искаме да обогатим културата на децата. И трябва да зная. и да гледат. Културни забележителности. Хотелът, в който ще бъдем, е само 2 звезди, защото все пак Е училище. Ние не отиваме там на курорт. ние отиваме